another part of me. Another part of me. Everybody use just another part of me. Everybody use just another part. Everybody use just another part. Everybody use just everybody use just everybody use everybody use just another part of me. Ей! Здрасти! Не, тък му започнах едно видео. Така, здравейте отново. В момента се намираме на летище София, където успяхме да си предадем багажа, да минем всички готини процедури. На мен ми е за първи път, тъй като никога не съм летяла със самолет. И не се вълнувам, спокойно ми е. Как не се вълнуваш? Може би защото съм все още в съдена фаза. Ето го и Лъчезар. Да. И се разхождаме тук наоколо да видим какво се случва. Как функционира. Скъпи води, скъпа храна. Разбира се. Че знае колко струва. И такива неща. Отиваме към нашето местенце. Изход към самолет А1. Ето го, не се вижда много добре, но надявам се да ми се доверите. Ето ни на летище София. И, драги ми зрители, виждаме как Светлана в момента набира своя имейл адрес, за да получи селфито си от летището в Амстердам. Но случи да пише на клавиатура. Нека скрием имейла от така любопитни очи. Какво ще кажеш за зрителите на своя... Много е готин Амстердам. Нищо не съм видяла почти, но има много цветни и готини хора. Трябва да натиснеш зеления бутон. Да, зеления. Thank you and have a nice day. Светлана преди мъничко си направи едно селфи на ето този зелен фон. И по този начин... Да, в момента сме в Амстердам. Увековечи пристигането супер си тук. вълнуващо. За първи път летях с самолет и самото усещане е много готино. Бяхме в облаците, летяхме в облаците и сега сме тук на това голямо летище, където има супер много хора от различни националности и е много приятно и като цяло съм впечатлена от Амстердам за сега, от това, което видях. Така че пътувайте, хора, пътувайте. И така, искаш ли нещо да кажеш? Спи ми се. Да, на теб ти се спи. Сигурно съм скървясали очи. Така че... В момента се намираме в Солт Лейк Сити. Преди малко кацнахме. В България току-що проверихме 1 часа и нещо през нощта, а при нас е колко? 4 след обед. 4,5. 4,5 след обед. Ние 20 часа не сме мръднали от пътувания. Общо взето ни се разказа играта, има още пътувания и стоене в Солт Лейк Сити. Да, се чувствам леко изморена, но като цяло сега Лъчезар ще ви разкаже малко повече за самото пътуване, как беше. Така. Лъчезар може да гледа умрял и няма какво толкова да разкаже, но в общи линии минахме през това. Това не беше първата бординг карта. Минахме през това. Това не беше дългия полет. 10 часа и половина по разписание, иначе по-бързо стана.
И сега ни предстои ето това. Може да разкажеш какво правихме в самолета? Бъркахме се в носа и спахме. Всъщност не сме спали. В интерес на истината имаше едни много готини мониторчета на предните седалки и ние цъкахме там. Имаше музика, филми, игри, каквото се сетите, радио, всичко. Другото е, че всички от митничари до полицаи, до чистачи, включително от Амстердам насам, който служител сме срещнали, изключително учтиво ни насочват и ни помагат за всякакви дреболи, дори за глупави въпроси. В Амстердам може би за момента най-много ни хареса, тъй като самите хора бяха много интересни и смисъл аз лично много се впечатлих колко много хора има и колко са различни всички, всеки носи своята култура, идентичност, красота. И бях ето така, вау, толкова е яко. И много се скефих, че имаше супер много растафари, такива служители също така събират разделно, това беше много приятно, както и тук в момента в Солт Лейк Сити събират разделно отпадъци. Също така и много ни хареса пушалничката, която бяха направили в Амстердам. Имат една стаичка, представете си, стъклено оградена така и пише Smoking Room. 2 на 2. 2 метра и нещо на 2 метра и нещо. Едно квадратно стъклено помещение, в което са така сгърчени хората. И са някакви изолирани, нали? И ние такива седим и се смеем пред кабинката, беше толкова забавно. Не, че нещо имам против пушачите, напротив. Просто според нас много добре са го измислили на този етап и така. Стимулира непушенето по много социален начин. Да. Тук в Солт Лейк Сити пушалните малко по-голяма. Доста по-голяма също. Тя като хубаво чекални е удобно за хората. Ще снимаме после, малко сме изморени, но като цяло искаме да запаметим всички тия моменти. 20 часа не сме мърдали от всичките вълнения и пътувания и малко почва да ни се отразява много готино. И сега до 8 часа ще останем в Солт Лейк Сити и оттам хващаме пътя за Джаксън Хол.